в момента чакаме асансьорчето да дойде. Тук на вашето внимание се открива една чудна гледка към Американа. Там долу може да видите последната статуя, на която пиковото на асансьора каза, че гарантира за златото с живота си. Така че сега ще ви го покажем долу. И асансьора все още идва. Мария треплери, така че клипчето ще бъде малко размазано. Да, както виждате, много е спокойно тук, става голям студ, бахър. Елеваторския. Да, и тук виждате красивата гледка към Американа. Там долу може да видите фонтаните и подобената статуя, както казах вече. Виждате колко е бърз асансьора. За ускорява от 0 до 60, от 0 до 100 за 0,0 секунди. И асансьора даже не говори. Турците се греят на хитъра. Да не се тук нещо с микрофони, за да не видим. Тук виждате фонтаните, които като гръмнат едно гръмва черешното топче. Ela pela posição do corpo, eu vou fazer uma cima, assim, para muito. И тук сме и ние двамата, надявам се да се виждаме. Здравейте, здравейте. Фонтана. Се обърна. Видно това голямо дърво, нека спожелаем на тая голеда да стават чудеса. No, thank you, sorry. И ние тук на фона на алфата. И продължаваме нашата обиколка. Тук виждате едно голямо кино. Виждате. I'm so sorry, but ние започнахме да forget about the English. Думах на шапка. No, we're not taking pictures. Sorry. Там се, не? Влака. Ето влака идва. Примерно на Гараяво да се качим. Да се рестурат. Да не кажа, да се
Да го изчакаме да минем. Ще има писта до Коледа, барба с Ненче. Ще ли се пъкнеш така? Махни се на камерата. Бачо, какво там? Ей, бачо, луле, Сейчас минем бак. И бака кара с без скорост с 0,3 км в час. Баба го. Също не да коледем голяма пашка. Да, и снежанката между другото е черно, но няма значение. Да, ще наречем чернишка. Това не е истинска. И тревата, вие не може да видите, но е натопкана от случайни минувачи. Виж има и това. Няма начин. Това е разкривено. Кръстата не е кръст. И благодарим за вашето внимание и приятна вечер. Чао!